почетен плакет за подкрепа на съвременната българска литература госпожа Елена Манолова. Позволете ми да кажа защо. Защото благодарение на Елена Манолова, а тук и нейният съпруг, господин Манолов, който няколко мандата беше кмет на Свиленград, преди доста години, значи преди 20 години, се създаде един литературен конкурс, който е посветен на жената и на майката, в който задължително участват не членове на Съюза на българските писатели, който получи голям, не само национален, но и международен авторитет. И благодарение на главния меценат и вдъхновител на този конкурс, Елена Манолова, Съюза на българските писатели успя да привлече към редителите си доста талантливи творци, които спечелиха награди на този конкурс. Ето, това е начинът ние да видим в България как и кои хора пишат, да не се подмамваме по някакви фалшиви слова, по някакви фалшиви светлини, но мисля, че Елена Манолова ще каже също няколко думи за тази идея. Честит празник на всички присъстващи от мен. За България има много таланти. Това, което заедно правим с община Свиленград, дирекция хуманитарни дейности и Народно читалище Просвета 1870 година, е да дадем път на изява на поети, които не са членове на Съюза на българските писатели. Аз благодаря на господин Боян Ангелов, че той вече 10 години е председател на журито, което оценява всички, които участват в този конкурс. Благодаря за подкрепата, благодаря за неговата ангажираност, благодаря за приятелството.